Вие имате пред себе си, както често обичам да казвам, една жена от български произход, с френска националност, европейско гражданство, осиновена от Америка. Юлия си дойде. Тази новина ме зарадва по особено дълбок начин. Чакаме от 25 години. Тогава, когато само долавяхме парфюма и прокрадващ се сред имената на големите момчета, които четяхме като студенти. Желязната завеса падна и ни разкри безкрайния свят на новото знание. Ролан Барт, Умберто Еко, Клод Леви Строс, а тя, нашата Юлия, беше една от тях. Равна с равните. Големият учен Юлия Кръстева, френско-български семиотик, структуралист, философ, психоаналитик и писател, си дойде в България по покана на професор Миглена Николчина, Културния център на Софийския университет и Софийския литературоведски семинар. По време на цялата й визита у нас, тя беше с професора по литература от Харвард Алис Жардин, която пише нейната биография. Юлия Стоянова Кръстева е родена в Сливен. Завършила е френска филология през 1964 година в Софийския университет, а през 1966 заминава за Париж със стипендия на френското правителство и от тогава живее във Франция. Моята професорка, при която аз започнах като асистентка, Людмила Стефанова, е била преподавателка на Юлия Кръстева в френската катедра, така че първите легенди знам от нея. Тя казваше, че много умна, много умна, така повтаряше винаги за нея. Ние тогава четяхме нейната книга "Чужденци сме на самите себе си" и аз много бях впечатлен тогава от това, което тя пишеш. Юлия Кръстева, според мен е, ако не най-влиятелният, то е един от най-влиятелните интелектуалци през последните 100 години. В това ускоряване на историята, което ние живеем, което ми даде шанса да си създам своеобразно място, никога няма да забравя какво дължа на страната, в която съм родена. България е за мен страна кръстопът с бунтовен народ. Всъщност, кога видяхте Юлия за първи път? Една друга далечна година, това беше 51 година. Едно училище, Патриарх Евтимий, беше начално училище. Значи, 51 година тя е била 10 годишна, второ-трето отделение. Това е цялата работа. Видях хора на тази лекция, които бяха не забравила, а мислех, че те са ме забравили, а те бяха там. И бяха много радушни, много щедри в чувствата си към мене. И това много ме порази. Аз вече не плача, от дълго време не плача, но понякога плача с вътрешни сълзи, които текат навътре, и това се случи на този ден. Заливам се от спомени на това място, защото това беше място, където се събирахме и като съученици, и като по-големи. И всичкото това, като че ли беше вчера, а се оказва, че са минали повече от 50-60 години. Изгнанието, което е също трагично, има много болезнени неща, макар че ги преживява човек бързо и ходи напред, кара да бъдеш по-гъвкав, да не се размекваш и да не се разчупваш. И в тази гъвкавост се намират други начини да се изразява скръбта или радостта, а не само патетичното. Патетичното изглежда малко смешно. Сега, като се връщам назад към съдържанието на нейното посещение, може би най-много ме очуди неговия биографично-сантиментален характер, така да се каже. Тя се връщаше назад към своето детство, към местата, в които е била малка, които се оказват все по-скъпи на сърцето, което остарява. И имаше личен психоаналитичен момент в цялата работа. За мен България е страната на азбуката, на читанката, и много добре става, че сме на едно място, където това не се празнува, а се научава. Ние сме страна, в която идентичността, националността е културна.
България се създаде чрез азбуката, със славянската писменост. Днес искам само да кажа, защото сме в базата, в училището. България е страната на културата. Върви, народе възродени! Тя е умаяна, очарована от тази част на света. Тук се срещат големите религии, тук се говорят толкова много езици, тук са се смесили толкова народи и националности. Две фигури, световно известни фигури, Цветан Тодоров и Юлия Кръстева, са едновременно гордост и страхотна провокация за България. Това са световно известни хора. Световно, не просто учени. Това са фигури с световен публичен авторитет. Някои техни идеи са истински пречупващи пътя на идеите. Тя беше много контактна, много жива, много весела, толкова разумна, че просто чудеха се хората как може да се съчетава това огромно любознание с труд, с целенасоченост. То нямаше сравнение, това момиче. Набиваше се в очи това, че е родено да е лидер, родено е да води, родено е да... Тя се състезаваше с времето и със себе си. Така че, като космополитна изследователка на кръстопътя на различни дисциплини, които подлагам на постоянно питане, аз нямам фиксирана идентичност. И дори съм убедена, че силата на нашата тъй крехка, тъй несигурна, тъй нападана Европа е точно в това, че тук, в Европа и никъде другаде, повтарям, идентичността не е култ, може да не бъде култ, а е въпрос. Лекцията на професор Кръстева беше политически провокативна. Тя говореше за революция, но за революция вътре в себе си, което накара младата левица да поудее. От друга страна, разбира се намесиха хора, които я са чели Кръстева, а не, но я защитаваха до смърт. И се създаде една много нездрава атмосфера. Много от тези реакции бяха съвсем простичко казано зле информирани. Те говореха наизуст на основата на някакви откъслични сведения, пристигнали от тук, от там. Не е тайна за никой, че тя, след като напуска България, попада в радикални левичарски кръгове, че се отдава на съмнителни учения като маоизма. И има такъв момент в нейната биография, когато тя пише крайно левичарски, когато това е модно така и на Запад. Със сигурност нейната собствена биографична и научна траектория тръгват в друга посока. Тя става все по-задълбочен и все по-задълбочен учен и пише неща, в които има нещо революционно вече, в научния смисъл на думата. В Париж Юлия Кръстева работи с големия семиотик и интелектуалец Ролан Барт. Присъединява се към философската група Телкел и се омъжва за нейния водач Филип Солерс. Защитава докторат по семиология и литература и завършва обучението си по психоанализа. И в навечерието на Коледа 65-та година, моят професор, който ръководеше моята дисертация по сравнително езикознание върху френския нов роман, ми каза, ще се представим на френското посолство, може да ви пратят. И те ми изпитаха и казаха, добре, може да заминете. И директора на нашия институт беше заминал в Москва. И моят професор ми казва, я ще тръгвайте сега, защото после не знам какво ще стане. И баща ми намери $5 и някой трябваше да ме посрещне. И той не се появи никога, той човек. И нямах билета за връщане. Умееше да издържа и издържаше. Издържаше, по-мъжки издържаше. Своего рода аз го тълкувам като героизъм. Пак повтарям, тя не отиде там при роднини. Да, съвсем сама. Тя не отиде там с протекциите на властите. Разбирате ли, всичко това и се случва като на една млада жена, отчасти заради връзката и с Солерс, но и защото учила заедно с Люсиен Голдман, била е обожавана от Ролан Барт и е живеела в Париж в момента, когато това ново знание е експлодирало. Тя е имала много голям достъп и понеже е блестяща, тя е попивала всичко като гъба. And because she's so brilliant, she just soaked it up like a sponge.
То ми беше трудно, но нямам така дан да се оплаква, нито да плаче. Една книга написах, която се казва "Чужденец на самия себе си", и в която говоря за това, че да си чужденец е известно трагедия, но всъщност и шанс. Исках да погледна на страната шанс. Защото такова беше и положението във Франция. Те се, не всички, но тези, които бяха в интересни интелектуални среди, се интересуваха от младежта на изтока и какво можем да им донесем. Аз бях тяхна ученичка, но тяхна ученичка, която носеше някои свежи мисли, и те имаха щедростта да кажат, че това ги освежава и ги интересува, и да ме приемат не като равна, но като някой, с който може да се събеседва, и то е много важно. Аз мисля, че може би поне 3 фактора трябва да отчетем в нейния успех. Първо, че е много умна, т.е. тайна, талант. Второ, тя си тръгва от тук с едно много добро образование, огромна харизма и най-мистичната категория, според мен, това е инстинкта, какво да избереш. Се насочи там, където има растеж, там където може да се развива, там където ще може да направи нещо повече. When I met her, which was in 1975, so almost 40 years ago. Когато я срещнах за първи път преди 40 години, бях много млада. Бях студентка в Колумбийския университет в Ню Йорк. Бях много бедна, както повечето студенти, и се намерих работа като асистент. Моят професор ме покани да помагам на Юлия Кръстева. Тя самата също беше много млада по онова време. Само 10 години по-голяма от мен и беше просто абсолютно ослепителна и много целенасочена, много целеустремена. Разбира се, тя имаше малко бебе. Синът ти беше роден през 1975 година, така че аз разбрах, че тя вече е много известна, но не знаех много за нейната работа. А докато й помагах, което основно означаваше библиотекарска работа, да ходя, да й намирам и нося книги от библиотеката, бях потресена колко бързо четеше книгите тя. Дължи се на талант, на замах на мисълта, на оригиналност, на иновативност и на все неща, за които малко можем да кажем, които можем само да наблюдаваме с възхищение. От което не следва, че винаги във всеки момент изпитваме възхищение от Юлия Кръстева. Чудя се понякога дали не е, защото е жена. То е и ограничаващо и може би много претенциозно, но аз не съм воюващ феминист. В всеки човек, мъж или жена, има и мъжко, има и женско, и всеки е единствен. Най-малкото, което можем да кажем е, че няма феминизъм, няма един феминизъм. Юлия Кръстева има известни недоразбирани конфликти с конкретни феминистки кръгове в някакъв момент и спорове предизвиква нейната книга "Китайките", която, между другото, в Китай очевидно е много добре приета. Тя не е феминистка, но разсъждава върху феминистки теми и казва там изключително важни неща. Например, нейната концепция за времето на жените е нещо, което преобръща феминизма в някакъв смисъл. Сигурно съм стоял пред този вход. Сумарно, вероятно, часове. И да се види, да се погледне, да й се кажеш "Добър ден", "Здравей". Всичко за това, това са вълнения, които никога не се забравят. Ние публикувахме томче, което се наричаше "Желанието в езика". И това беше първата нейна публикация на английски, беше като пожар. Тя моментално беше разпозната като много влиятелен мислител и учен. И хората започнаха да говорят за интердисциплинарност, какво означава да погледнеш на произведение на изкуството, картина, музикално произведение или стихотворение през призмата на философията, лингвистиката, семиотиката, историята и така нататък. Всъщност тя започна този разговор и хората бяха много развълнувани. И всичко това се случи в контекста на пристигането на постструктурализма и на следвоенната френска теоретична мисъл в Съединените щати, което беше огромен феномен. На 27 октомври през 2011 година папа Бенедикт XVI кани най-изтъкнатите световни духовни лидери в църквата Санта Мария дели Анджели в Асизи, Италия.
Честта да изнесе последната реч на тази среща се пада на единствената жена в групата – Юлия Кръстева, която парадоксално е там като представител на атеистите. Юлия Кръстева смята, че трябва да припознаем, да приемем, да инкорпорираме в съвременното си живеене онова, което е постижение на религията, което не означава да бъдем религиозни, но означава едно обръщане разумно към това, което религията все пак е дала на света. И много бях развълнувана от това, че тъй като бях последната, която говореше, само 10 души от всички тези религии световни бяха имали щастието да говорят. И аз като представлявам невярващите, говорих последна. И след мене говори папата и той каза нещо много значително за мене. Той каза: никой не е притежател на истината. Никой не е притежател на истината. Атеист по убеждение, у нас Юлия Кръстева успя да направи панахида на родителите си в църквата Света Неделя, в която е пеел баща й, богослов и семинарист, да посети Рилския манастир, дори да се срещне с патриарх Неофит, който се оказва лично признателен на баща й. Това почти поклонническо завръщане я кара да преживее отново най-болезненият епизод от нейната лична история, станал причина толкова години Юлия да не иска да се върне в България. Най-много ме помъчи, когато баща ми умря. И както ви бях казала, той беше имал едно леко страдание, трябваше да се направи една лека операция, пък се оказа, че те правили експерименти с старците. Той, тъй като беше вярващ човек, искаше, ако умре, да го заровим, да има гроб. Не можахме да намерим гроб, моето семейство не е от София. Искахме да купим гроб и те ми казаха: ами ако вие умрете, може да заровим баща ви с вас. Преживях този момент в момента и по време на траура си направих тази преоценка на миналото и тогава видях това, което може българите са изпитали през тези години. Тя ми е разказвала една история. В дома, в който е живяла тук, е имало мазе, където ходели с родителите й, когато тя била дете, за да слушат радио Лондон. Там имало прозорци високо под тавана на стаята. Нейният спомен е, че първо там е виждала нацистски бутуши, а после съветски бутуши. Ревнувах е страшно. Просто ми е неудобно ми е да го кажа. Аз се ревнувах съвършено ненужно, естествено, обаче си беше. И на една среща тя закъсня. И тогава снимка ми беше подарила. И тази снимка аз надрасках някакъв текст. Нещо от сорта на да й послужи при други случаи, да ме връща ми снимката, за да я използва многократно. Такава беше историята. Момчешка работа. Момчешка глупавата трънка с извинение. Аз вече бях преснимал тази снимка, без да е надраскана от лицето. Баща ми, съпругата ми, децата ми и знаеха, че това е светая светих, която не подлежи на... Това не може да бъде унищожено, не може да бъде пипано. И така, и до ден днешен си имам тази снимка. И точно на нея Юлия се разписа на обратната страна, когато идва тук. Не можеше човек да каже, че е българин, без веднага да изникне името на Юлия Кръстева. И от друга страна обаче се ядосах от някои коментаторки и интерпретаторки на Юлия Кръстева, които обвиняваха, че нейният източноевропейски български произход е изчезнал под блясъка на парижката маска. Имаше едни такива силни изказвания. Цветан Тодоров разказва за сънища, в които той в ужас се събужда за това, защото се оказва отново в България. Защото за тях онази среда е била убийствена. Те не са искали да останат тук. И години наред големите български емигранти трябва да преодоляват този страх и да се връщат обратно в това. И това е бавен, дълъг процес на преработване.
Юлия Кръстева няколко пъти радикално е демонстрирала прекъсване на истинската връзка с България. В своята статия "България, страдание мое", всички тук полудяха, когато прочетоха това, разбира се, аз включително. И вие, непотърсен багаж на историята, които се опитвате да я уловите отново, без да знаете как да посегнете. Българи, невидими, нежелани, бяло петно сред светлината, мрачни Балкани, пронизвани от безразличието на Запада, от който аз съм част. Но защо за Бога се съсипвате? Мои ближни, братя мои, причинявате ми болка. Българио, страдание мое. Вие страдате от хаос, от вандализъм, от насилие. Вие страдате от липсата на авторитети. Вие страдате от корупцията, липсата на инициатива, от арогантността на мафията и комбините на новите богаташи. Българио, страдание мое. Много хора не могат да й простят "България, страдание мое" заради някои неща, които тя казва там, но не трябва да забравяме, че това е шока от 90-те години от прехода. Днес Юлия Кръстева е професор в университета Дени Дидров в Париж и има частна практика като психоаналитик. Редовно преподава в Колумбийския университет в Ню-Йорк като гост-професор по семиология Редом с Умберто Еко. Юлия Кръстева е носител на ордена на почетния легион, доктор хонорис кауза на много университети и на Холбергова награда, която е еквивалент на Нобеловата, но за хуманитарни науки. Българският читател я познава през романите й. Един важен компонент от съвременната, с днешна дата, теоретична платформа на Кръстева е, че тъкмо в света на вътрешния свят, съкровения свят, света на интимното, трябва да търсим начин за противодействие спрямо това, което се случва в съвременната цивилизация. До Юлия Кръстева словото се е мислило като слово дух, а изведнъж тя е показвала невероятната връзка между словото и тялото. И в словото има чисто телесни моменти, има радост, има смях, има паузи. Тя винаги се връща към едно – към креативния дух. Как всъщност поетът, артистът, писателят, поне в историята на западния свят, се е свързал с нещо толкова съществено и важно за човечеството, че всичко останало някак потъва в мълчание. Тя пише, че няма адрес, националност и език, че от рода на пътешествениците, но от 1967 година насам е щастливо омъжена за писателя Филип, нарекал се Солерс. Това не спира изобретателните и почитатели, които и се обясняват в любов по всевъзможни начини. She's a French psychoanalyst, novelist, theorist, thinking up these theories from our patients' histories. Girls want calories, boys in big accessories, all in her ivory French conservatory. She talks about depression, melancholy thought, political action, reactions we fought, fallacies and calculus, fractions, distractions. They call her a philosopher, but I just call her hot. Най-сполучливият ми пациент е Филип Солерс. Бях видяла една снимка от него, негова снимка в комунистическото списание Клярте, и той изглеждаше красив мъж, в най-хубавия си профил беше показал. Той имаше вид на футболист. И тази смесица от интелектуалност, бунт и спорт беше достатъчно съблазнителна. Мисля, че в онези години в Париж през 70-те са се влюбили лудо и че тази любов е преодоляла всевъзможни препятствия. Често хората знаят само за трудностите, а онова, което остава скрито от погледите, че тези двамата в тази двойка са заедно, стоят заедно, изцяло отдадени един на друг и на работата на другия, отдадени на своя син Давид и на това да повлияят на света по най-добрия възможен начин. Of the best kind they can possibly give. And it's extraordinary. Никога не съм казал нещо. Как
Ами като не съм го казал, какво мога да искам? Никога не сте изразил гласно Никога. То все едно някой грехота е да се говори. Може ли да каже човек обичам богиня? Що се отнася до нейния живот, той е пример за грижа за душата и за рисковете, които и душата, и поведението могат да имат. Големият руски формалист и лингвист Роман Якобсон пише за Кръстева, че тя има дарбата да поставя под въпрос общоприетите аксиоми. А Ролан Барт заявява в Чужденката: Юлия Кръстева промени мястото на нещата. Това го каза Ролан Барт за мен. Барт Това е първата ми статия, която имах във Франция. L'étranger, чужденката. Аз се чувствам чужденка във Франция и може би даже и в България някакси, защото говоря нещо между български и френски и нататък. Също Свети Августин казва: една само родина, пътешествието. И една от моите героини казва: аз пътешествам в себе си. Това момиче, колко смешно, това момиче е на 73 години. Боже, като че ли вчера беше. Това нейно пътешествие ни накара да се замислим до каква степен нашата собствена, често лоша самооценка като хора, обитаващи това пространство, България, не е причина за неуспехите ни, нашият комфорт на оплакването. Ако се вгледаме по-внимателно в онова, което Юлия Кръстева е днес, то до голяма степен е плод на едно много добро, както самата тя го нарече в интервю, преизмисляне. Несъмнено, освен брилянтен ум и голям талант, тя притежава и нещо невидимо, устрем, с който да продължава да се очудва, да анализира и да се променя. А да си чужденката е кръст, но и чудесен образ, който ти дава огромна свобода.